Здравейте на всички! Видях, че миналото клипче за конфигурация ви хареса и затова реших да направя клипче, в което също ще направя малко по-евтина конфигурация от миналата, за да може всеки да си позволи да си вземе такава конфигурация. Ебам се! Ще сложа шибан интелски процесор i7-6950X 10 ядра по 3 GHz, мога се оверклокне на 3,5 GHz, треми на патката, врато. Ще сложа охладител за шибания процесор, врато, за 163 лева на Core Master, мяза на двигател на Dodge Viper, брат. И сега чуете, каква ще бъде видеокарта за тази конфигурация? Не един Titan X, ми два шибани Titan X, 24 GB видеокарта и баса му майката, брат. И дъното ни какво ще бъде? Asus 800 лева, брат. Защо не? 128 гигабайта RAM ще сложа на него, защото да има, брат, да има яко, разбираш ли? Копеле! Хард диска, сега се чуете колко хард диск ни трябва на тази конфигурация. Еми, мислях да сложа 4 Western Digital по 6 терабайта, за да има за цялото порно от замундата. И един SSD диск от скромните 2 терабайта. Плюс това, реших да избера вече сериозно, нали, една по-евтина кутия. Ебан се! Cooler Master Cosmos 647 лева, брато! И захранването, понеже много от вас ще кажа, че няма стигне, направо сложи 1600 вата да има си захрана на целия блок компютрите, брато! И ако ви е харесала тази конфигурация, може да си я закупите само за 15 987 лева, бам! А сега сериозно, надявам се това клипче да ви е било забавно, ако е така, знаете, палец на страни си го заврете в газът. С пълен член, естествено. С пълен член си го заврете в газета. О, това има доста интересен смисъл. Няма значение. Напишете отдолу в коментарите сериозно клипче с горе-долу какъв бюджет, конфигурация да направя за следващия клип, да направя сериозна конфигурация. Тази беше натъшак. Надявам се да ви изкефи клипчето, защото на мен доста ми изкефи самата идейка, защото в коментарите пишете Бобка направи конфигурацийка за 5000 лева, за 10 000 лева, за 15 000, за 20 000 и като цяло, според мен това няма никакъв смисъл, защото нито ти може си купиш никого. Нито който иде, брат, освен синът на Бил Гейтс. И да, това е клипчето, дано ви е харесало и скоро ще правя такива лайна.